Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Кристиан Петров. Аз съм нов ютубър. Те първо ще започвам с клипове. Значи ще започна с първия клип. Ще го направя на CS. Така, да, първият клип ще бъде на CS. Втория може да бъде на Майнкрафт. Вие пишете долу в коментарите, които се падат тук или тук. Да, тук се падат. Харесайте този клип. Разбира се, ако ви хареса, не ви карам на сила. И абонирайте се за мене. Може да снимам на Saints Row, на Guild Wars, на Minecraft, на CS, на още много други игри. Вие предложете долу в коментарите ми, пишете. И да, мисля да се видим. Тоест, не мисля, ще се видим в следващия клип, който ще бъде на CS и той ще бъде другата събота. Ще мога да снимам само събота и неделя, защото другите дни съм заета. И да, това беше всичко от мен и чао!